Голям е пред румънския футболист. Мазир Слас също е близо до топката. Клаудио Кешеру си изстрел! 1-0 за Черноморе след великолепния, невероятния удар на Клаудио Кешеру. В 29-та минута моряците излизат напред в резултата, а думите ми от преди няколко секунди, преди да бъде изпълнен пряк свободния удар, като че ли достигнаха до румънския футболист, който с третото си попадение с екипа на Черноморе дава и предимство в резултата на моряците. Споменах ви колко внимателен трябва да бъде Александър Любенов. Още веднъж брилянтно изпълнение. С едва няколко крачки, много сила, много точност и много прецизност в изпълнението на Клаудио Кешеру. Черноморе повежда в резултата. Крепостта тича. Изглежда